да ни кажете днес каква работа ще започне тук? Значи от много време се очаква да започне ремонта на улица Свети Кирик. Още първата година на мандата, като дойдохме, тук имаше много сериозни проблеми с водоснабдяването. Помните, съвместно с водоснабдяване и канализация сменихме целият водопровод по улица Свети Кирик, след което го изкърпихме. Тази година в инвестиционната програма заложихме средства за започване на ремонта на улица Свети Кирик и към днешна дата започва същинския ремонт. Ремонтът се състои в нови бордюри, нови тротоарни настилки и цялостно преасфалтиране на улица Свети Кирик. Дължината е около 800 метра. Договорът ни с изпълнителя, чието представители са Solid Build, е за сумата от 480 хиляди лева, като в тази годишния бюджет има предвидена горе-долу около една трета, 160 хиляди лева, и съответно в следващата година ще предвидим и останалата част от сумата, за да се довърши. Това е една от основните улици за квартал Горни Воден. Както виждате, от тук минава същевременно и целият поток горе за манастира, така че смятаме, че това е една от основните пътни артерии, която обслужва квартала. Надяваме се да стане един хубав ремонт, доста е голям наклона. Предвидили сме отводняването, което трябва съответно да се изпълни, повдигане на съответните ревизионни шахти и дъждоприемни шахти, така че да стане едно съоръжение, което да бъде ползвано с удоволствие от жителите на квартала. Благодаря. Ремонта, само да питаме, цялото протежение на улицата ли включва? Да, цялото протежение на улицата от тук до табелата на Горни Воден, където приключва квартала. До там е предвидено в договора, който имаме с изпълнителя, да бъде изцяло преасфалтирано, казвам, тротуари, бордюри, всичко да бъде абсолютно ново. А предвиждат ли се засаждане на дървета, озеленяване обикновено се прави? Това нещо го правим с колегите от екологията. Това не е предмет на договора. Както вчера, онен ден бяхме на другата улица, колегите ще минат, ще видят къде има възможност да се насеят нови дръвчета, така че да ни пречат съответно на гражданите да си ползват нормално имотите. Ще бъде озеленена цялата отсечка там, където има възможност. Всъщност, аз не мога да попитам или кой? Едно Калудов се казвам, главен специалист съм в община Асеновград. Отговарям по строителството. Може ли да кажете колко време се очаква да продължи ремонта, как е по проекта? Ами, малко относително да се конкретизира времето, защото сега започваме и точно преди зимния сезон ще започнем. Сега спрямо времето, което може да се направи. Което времето позволи, ще се направят определени видове сермерията и след това на пролет живота здраве следващите. Ако не успее да се довърши заради лошо време, примерно? Съмнително време, спрямо времето, което мога да направим, ще направим сега. А само асфалт ли ще бъде пропуснато, да питаме, защото понякога на наклона се слагат и павета? И бордюри ще се подменят, тротуарни настилки и асфалт. По-важни настилки нямам плановано. Добре, много ви благодаря. И вие преди да се представите. Здравейте, Денислав Гимашев съм, собственика на фирмата, която ще изпълнява обекта. Днес за нас е един своеобразен празник, защото за първ път ще работим на територията на община Асеновград. Бъдете сигурни, че ще се представим добре и ще дадем всичко от себе си, за да направим един наистина добър продукт, който да се ползва от жителите с удоволствие. Труден ли е този терен за работа и може би съобразно това, че все пак предстои зимен сезон? Това е наистина нещото, което може съвсем леко да ни притесни, но ние сме свикнали да се справяме с трудностите. Всеки обект е индивидуален по своя характер, но бъдете сигурни, че ще се справим, както казах. И като не е подготвени, стартираме веднага. Много ви благодаря.